Писмо за Христа, писано от Пилата Лентулус, римски управител в Юдея, намерено в ръкописа на Ватикана. Тук в Юдея се намира един човек, обкичен с много добродетели, който нарича себе си Исус Христос. Чужденците го считат пророк, а неговите последователи го почитат като син на безсмъртния Бог. Въздига мъртви, лекува всички болести само с една дума и чрез възлагането на ръцете си. По тяло е строен и благовиден, има лице ясно и благородно, а косите му слизат до раменете, закривени плетеници и на челото разделени. Техният цвят е такъв, който мъж може да се опише. Челото му е високо и правилно, страните му приятно устроени, носът и устата са размерни, брадата гъста и разделена с цвят, както косата, и дълга, колкото един пръст, очите най-живи. Изобличава с умереност и подканя с благост. Думите му са пълни с приятности и делата му почтенни. Никога не са го виждали да се смее, но често пъти да плаче. Неговата умереност и неговият ум са превъзходни. И най-после той, чрез голямата си хубост и чрез божествените си съвършенства, надминава всеки човек.